Изключително важно е да се знае напоследък, наистина проблема с маските се задълбочава от гледна точка на това, че всеки един потребител трябва да има максимална, да се снабди с максимална информация за това какво купува и дали ще изпълни неговите очаквания за защита. Имаме три вида маски. Едните маски са в категорията лични предпазни средства и те трябва да отговарят на изискванията на регламент 425 от 2016 година за пускане на пазара на лични предпазни средства. Контролен орган на личните предпазни средства е Държавната агенция за метрологичен и технически надзор, т.е. ние. Вторият категория маски са медицинските маски, за които се водят медицински изделия. И те са под контрола на Изпълнителна агенция по лекарства към Министерство на здравеопазването. И те са предназначени изключително изцяло за медиците, работещи в болничните заведения. Всички останали маски, които не са медицински изделия, не са лични предпазни средства, са така наречените хигиенни маски за обща употреба, community mask, категоризирани от Европейската комисия. И за тях приложимо законодателство и директива за обща безопасност, където отговорни са колегите от Комисия за защита на потребителите. Така че, когато един потребител си купува за конкретната цел, зависи ако дали ще е за лично предпазно средство, за да вдишва пречистен въздух, съответните проценти, те се пък класифицират маските в първа, втора и трета първи, втори и трети клас, съответно пречистен филтриран въздух 52%, 92% и 98%. Тези маски се обозначават и с краткото абревиатура FFP1, FFP2, FFP3. Това вече е достатъчно ясно на всички ползватели. Цялата тази информация ние сме я качили на нашия сайт, официален сайт на Държавната агенция. И на видно място стои, където може всеки един производител, потребител, вносител да се запознае с тази информация и да прецени неговото изделие, което той произвежда или което ще потребява лично предпазно средство ли, или ще е обикновена хигиенна маска. Знаете, че масово тези маски, които са сините, употребявани от нас, нали, те са наистина масови. В повечето случаи те не носят CE маркировка, защото те са хигиенни маски и не се налага да носят маркировка. Но нека да бъда точен и конкретен, че CE маркировка могат да носят както личните предпазни средства, така могат да носят и медицинските изделия, когато маската е предвидена да бъде такова медицинско изделие. Не на последно място трябва да бъдем внимателни при покупката и на такива продукти, че трябва да има ясно и точно обозначен производител, вносител. Защото това е гаранция, че ако остане някакъв инцидент или тази маска не изпълни своите ангажименти, ще може лесно да се достъпи до производителя или отговорния икономически оператор, вносителя, за да може да се предприемат съответните действия по установяване на количества, изтегляне, унищожаване и така нататък. Също така, неразделна част от всички тези продукти е инструкцията за употреба на български език. Тя е, може би, така да се каже, най-важното нещо за потребителя, защото там е включена и синтезирана информацията. Какви рискове може да покрие тази маска и в какви случаи може да се използва. В началото на пандемията в аптечната мрежа тотално липсваха маски и много шивашки фирми пренасочиха своята дейност към изработване на такива. Те в каква категория попадат? Те са хигиенни маски, но те могат да бъдат и лично предпазно средство, стигат да преминат тестовете и да покажат, че те отговарят на някои от тези класове. Клас 1, 2 или 3, FFP1, P2 или P3, т.е. те могат да филтрират въздуха. Знаете, че много производители, освен че започнаха да шият маски, те започнаха и да правят иновации вътре, да се поставят допълнителни филтри, допълнителни други устройства и прегради, които да могат да филтрират въздуха. В случая, когато те могат да докажат, че преминат изпитанията през нотифициран орган и покрият изискванията на Евронорма 149 за лични предпазни средства, те могат да бъдат и лично предпазно средство. Какво показват вашите проверки? Освен, че имаме ежеседмично сигнали, жалби, въпроси, запитвания, трябва да ви кажа, че нашите проверки се засилиха и дори имахме и извънредна проверка в рамките на един месец през месец юни, като проверките продължават и към настоящия момент, като основно обхванахме и платформите
за предлагане, електронните платформи за предлагане на тези продукти. Резултатите са наистина, така да се каже, нали, неблагонадежни, защото масово маските бяха без CE маркировка. Много добре знаете, че купувайки от една платформа, ние не можем да огледаме продукта от всяка една страна. Не цялата информация придружава продукта и това може би до някъде беше спънка, но проследяването на произхода и продължаването на проверките при икономическите оператори, които предлагат тези продукти на платформата, показа, нали, че масово при тях се предлагат като лични предпазни средства с CE маркировка, без CE маркировка, а в същото време документите, които изискахме в последствие, които удостоверяват проведените процедури, не бяха предоставени или не са документите, които трябва да бъдат. Тоест за предпочитане хората да се снабдяват с маски от аптеките. Ами не мога да кажа това нещо, защото ние имаме и нарушения, които са открити в търговската мрежа. Кои са най-честите? Ами най-честите нарушения са непълна информация в инструкцията за употреба на български език, липсата на маркировка, липсата на декларация за съответствие, която трябва да придружава продукта, или кратко изявление на кой сайт може да бъде достъпна тя. Много често се налагаше в търговските обекти, когато видим, че е обявен сайта, на който е достъпна, се прави незабавна проверка на място пред търговеца за достъпността на декларацията на тези сайтове. В повечето от случаите тя не беше достъпна. А това е нарушение.